Е, какъв свичерователен си, тукам краката, дай 5 левка. О, бизнесмен, дай някой лев, някоя стотачка. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем Бум Симулатор. Игра, в която ние сме клошар и трябва да се борим за оцеляване. Изглеждаше доста добре направена и затова реших да я взема и да я пробвам. Като смятам, че ще се получи наистина забавно, пък ще видим. Разбира се, след като изгледате клипа и ако ви хареса играта, може да ударите тежко лайк бутона, за да видя, че ви е харесала. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Да ви напомня, може да използвате промокодовете HEXSUMMER и HEXPCSUMMER за отстъпки в ZOMBG. И освен това, може би днес или утре ще кача видео във Facebook как разцъкваме GTA 5 Roleplay, така че може да отидете и да го пустите. Линкът е долу в описанието. А сега да пускаме нова игра и да видим какво ще се случи. Представете си GTA, само че Клошар Edition. Буквално ми изглежда същото. Много ми си иска и монстъра да беше тук, ама нашия спи. Got me worried there, pal. They fucked us up pretty bad, huh? Damn, you really don't remember a thing? I'm Carl, Carl Cardman, your best pal. At least I was, until Evil Way Corporation turned me into a shopping cart. Now we have to get my body back. Трябва да му върнем тялото на топ, пич, играта има някаква история. They cut out like half of it. No worries. Срязали са ми половината мозък. That's what friends are for. И този ще ми помогне. You have to eat and drink to survive. Така. Well, if you do, then why are you dying of thirst and hunger? Eat and drink. Basic needs. Така. Трябва да пия и да ям. Check the nearby trash cans for anything edible. Да, ще проверим. Бързо. Вижте мапа долу в Леле. Get used to it. Try the other ones. Мога да бия шутове. Keep looking. Няма нищо. Moldy bread. О. Как да го изям? Така, добре, изядох го. There's more stuff buried in those trash cans. It just needs help getting out. Why not give them a little kick? As long as no one sees it, you'll get away with a little vandalism. Добре, това е вандализъм, ако бия шутове на кофите. Move on to the next one. Тук няма нищо. Only one left. Let's hope for something. Тук трябва да има вода. Always eat your veggies. Къде бе? Yeah, fruit. Whatever. Just eat it. Това не мога. Аха, ето тук. Това е ябълка. That should keep your hunger at bay for a little while. Still, you look like you're going to die of dehydration any minute now. Да. Трябва да пия вода. Айде, куличке. Try breaking those garbage bags. Добре. Я да видим. Scrap. Good find. You can store it in me and we can sell it later. Just throw it at me. Мога да оставям неща в него. Един тиган взех. Да. Трябва още да търся, че съм жаден. Айде, минавай. Карал Чо. Окей. И какво намерихме? Еми не, батко, ти нямаш ли? Guess it means that I need to share my private stash with you. Аз съм безмозъчен. Yes, I had it the whole time. Yes, I know that I can't drink or eat in my current state. No, I wouldn't let you die. Don't look at me like that, jeez. It's all yours now. Help yourself. Айде, давай. Давай да пием. Така, това ни инвентара. Взимаме едно и пием. Атака. Okay, pal, if we want to get my body back. Слушам. And your brain. Да. And we need your special powers. Имам специални сили. You are the pigeon master. Моля.
Yep, your pigeon coop is broken though. I bet the bug stole the birds while we were being experimented on by evil. Okay, айде да го обите. The Bugs, one of the two bum gangs who rule this city. Ooh, има генгове. They're the Bugs. And what do we do with bugs? Бием ги. Squash them. That's what. Hop on. I have a spy who can tell us where to find your precious birdies. Ooh. Айде. Мога да го да се кача върху него. И да отида до тук. Чай сега как се маркира. Аха. It's an easy route. Just push me where I tell you, okay, pal? Олале. This spy is a nasty fellow. Погледнете, това е брутално. Still being able to look them straight in the eyes. Имаме буст. Stupid little bug eyes. Това е по-яко от GTA, хора. Мале, жалко, че няма търт пърсън. Малите се коли. Добре, добре, добре. Опа, ударихме една. Мале, тази игра е брутална. Много забавно. Така. Уу, някъде тук май. Я да видим. Добре, имаме квестове на мапа. Буквално GTA версия, само че бездомник едишън. Основните мисии са маркирани с Сиза Карл. Окей. Са, трябва да почнем тази мисия. Here he is. Hey, Bugface! Уу. Шш. Stay over there. Pretend to look the other way. I'll do the same. Convenient. This way I can do the talking without freaking you out. Защо не го пребием? Nothing. Let's get down to business. I need some info on... I know why you came. Your stolen pigeons are the talk of the town. I know where they keep one of them, but it'll cost you some serious money. А пари ми иска това, сериозно? За моите... 10 bucks. Shit, you're a greedy ass, you know that? I'm a bum, not an ass. There's a difference. Yeah, what difference? Абе, я си ми ги давай. 10 bucks. Go up. Let me go up. Fine. I wanted to show you how to harass people for money anyway. Добре. Айде. Begging как for money is done in two steps. Две стъпки за просене. First you draw a message on a piece of cardboard. Then you shake your lucky cup in front of some faces. И the more work you put into your message, the more money you will collect. You can edit your message at any time. You добре. You still have your lucky cup, right? Без да исках пик нещо. Така, това ни е скил менюто. Good. Time to let people know that you're in need of some cash by writing a message on the cardboard. Какво да нарисувам? Много ми е чудно. Един гълъб. Добре, де, това малко мяза на папагал, ама нищо. Или по-скоро на нещо друго. Трябват ми пари. Ето така. Оу, оценка! Плюс, супер! Now shake your cup in front of some faces to get attention. And money if you're lucky. Happy to help. Моля те, пари за гълъбите! А така! That's it, keep going, pal! 10 долара за пари за гълъбите, сериозно ли? Пари за гълъбите, батко, моля те! Виж, какъв прекрасен гълъб, моля ти се, дай някой лев! Ау, какви 10 долара съм взел, бе? Някакви стотинки са ми дали. Ужас. Како? Дай лев за гълъба! Няма пари. Лоша кака. А, така. Дай дволевка. Ууу! 2,70! Петолевка, батко, знам, че имаш. Моля ти се, виж какъв си красив. Имаш хубава брада, моля ти се. Ариде! Моля те! Колко? Колко? Един, 90 стотинки. Полицай, полицай. Карл, здрасти. О, батко, я виж каква готина тениски имаш. Айде, де, моля ти се, скръмза. Ма защо де? Какъв си очарователен, ще тункам краката, дай петолевка. 90 стотинки. Айде, айде. Дай да нахраним гълъбите, жено, виж. Грижа се за природата. Абе, що само по 90 стотинки, о, бизнесмен. Дай някой лев, някоя стотачка. Колко? Ууу, 1,70. Този батко е богат. Оле-ле, гладен съм. Чакайте малко. Да върнем ръцете, бързо, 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 бързо.
Ядене! Тук има нещо. Скраб. Ела бе, Карл. Вземи тази скраб. Още кенчета. А! А така! Една сладка краставица. Уу. Добре, тук ми трябва шурикен, за да го отворя това. Еми, да се върнем към просенето. Играта мисля, че е направо брутална. Уу, я чай, този е бизнесмен също. Как че нямаш пари, бе, измамник? Виж го, горкият човек има пари. Е, има, 30 стотинки, няма що. Ей, тази жена ми се струва, че... Защо ме напсува? Не си заинтересован от гълъби ли, бе? Не те е срам. Ами ти? А, така! Събрахме ли ги? Още съвсем малко. Този пък винаги ме отбива. Ами ти? Би трябвало да ги събера. 55 стотинки. Стига де! А, ето този ще помогне. Бум! Събрахме ги. Айде, бързо да си върнем гълъбчето. Ела, тук бе. You'll find your bird down this alley. One of the bugs has locked himself in a cage with it for safekeeping, while others went out to search for a buyer. Better hurry, before they come back. Олеле! Ама аз мислих, че ще ми ги даде директно. Ужас. Бързо, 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 някъде тук трябва да е. Ето го. Lost something? You want to get your precious bird? Гълъбчето ми! Well, this is the only bird you'll get. А! Well, don't just stand there! This flip a back! Territory, so bug off! Айде! Зими, зими! You'll have to try harder than that to piss me off! Oh, good idea! Try to piss him off! Looking or better trouble, yet, crap. On him! You're gonna regret that! Ти мене ли ще биеш, бе? Ти мене ли ще биеш, бе? Ще ти спикая в лицето и ще го изядеш цялото. Ела тука, сладурче мое. Хора, е това е най-откачената игра, която съм играл и е брутална. Can't assume genders these days. Anyway, your birdie looks weaker than usual. We should visit the pigeon lady. She might be able to help. Да. This way. Ветеринар, бързо. Чакай ме, Карл, къде избягаме? Let me go. A talking shopping cart. New toyers, eh? Не. Stay where you are and give your pigeon back, or this freaky thing goes bye bye. That'll help, pal. Шурикен! Я да видя как става та работа. It seems you have recovered your shuriken pigeon. You trained it using the forbidden techniques passed down onto you by your ancestors. It flies in a straight line and lodges itself into the target. Dealing damage and even knocking the man down if it hits the head. You can upgrade it to equip it with pigeon-friendly explosives and to make it fly faster. What? Добре. Това е брутално. Thanks, pal. Let's fly. О, не ще умра. In case you don't remember, Pigeon Lady and you go way back. Спокойно, спокойно, отиваме. Ле. Има ход дози между другото. Аз съм пак малко гладен. Енергията ми пада адски бързо, когато возя на тоя. Оле, тук има някакъв генг. Чай да видя мапа, окей. Този генг да не ме нападне само, че са трима. Опа, без искам сгазих някой. Ето тук е тази жена. Оле-ле. I can't believe she kicked us out. Командера им. Шефа на другата група. Бах ти на цеверата батка, ще го щупя. How did you? Never mind. Bugs,
Swarm him and take him out! Watch out! Big bugs sure know how to pack a punch! Easy as go! Добре, един я долу. Другия долу. Хъл, бъви шурикени! I'm not going down without a fight. А, добре. Чакай, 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 чакай. Добре. Do you call that a punch? Bug squad! А така. Time to visit the pigeon lady. Второ ниво. Супер. Ма предполагам имат още шефове, не само този. Добре, тука съм. Go on, I'll stay on the lookout in case more bugs show up. Мале, то ще го разговят. She's way too boring. I mean, way too spiritual for my taste. Ясно, ясно. Мале, вау. То та жена е побъркана, бе. И тя е гълъб. Long time no see, friend. My pigeons already told me what those pesky bugs did. Добре, тя си говори с тях. Това е плашещо. Sorry sight. It used to be so huge. Now it is so small. Да. Не се е хранили. I'm talking about its spirit. А. It's tiny and scared. Poor thing lost its home. Got separated from its master. Така. It's held hostage. However, all is not lost. With enough rest and care, its pigeon spirit will become big and strong again. Ясно. You need to rebuild your pigeon coop. Only then will you be able to bring your birds back to their full potential. Unfortunately, I can't help you with this quest, as it requires parts да, да, and skills beyond my reach. Железата, които съм намирал на пътя, ще ми помогнат да подобрявам клетката. A certain entertainer in his scrapyard. He might be able to help you. Добре, ясно. I'll mark his whereabouts on your map. Please, добре, благодаря. Visit me whenever you need seeds and gifts for your precious pets. Тези тук са по-хубави, да, ма и моя става. Now go. Build the coop. In the meantime, I'll send out my friends in search of your lost birds. О, благодаря. Free of charge. For old time's sake. Много добра ми лейди. Тук има неща, които можем да подобряваме. Да подобрим кръвта, повече стамина, железен стомах, по-бавен метаболизъм, по-бързо да се учим, по-голям инвентар и така нататък. Имаме адски много неща, които можем да подобрим. Мисля, че по-бавният метаболизъм ще бъде на първо място. Ето така. Имаме и статистики. Тук си имаме дневник, картата. Супер е, супер е. Остана дума за ядене. Тук имаме един сок. Я чайте да го складирам. Здравейте, господа. Карл, идвай. Ай, то в Карл, дали има някаква храна? Има хот дози. Ох, без дисках пих. Стига, бе. Е, в крайна сметка ще изпрося някой лев и ще отида да си купя. Ядем тука. Счупена играчка. Предполагам мога да я продам. Ау! Това се е изакал. Цигари. А, ей тука е много голямо това. Не знам какво намерих. Аха, от телевизор. Здравейте, гълъби. Тука какво имаме? Гума. Колко има място, окей. Пак пих без дискам. Добре, поне да ям. А, така. О! Това е част от стол. И не я мога да продам, ето така. Супер! Ами хора, до тук смятам да приключвам с тази игра. Надявам се да ви е харесала, защото на мен лично ми направи адски добро впечатление. И нещата как са ги направили направо са брутални. О-оу! Този да не е враг, аха, не, окей, просто минувач. Ако искате още от тази игра, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и към банката, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.